Здравейте хора, това съм пак аз, Крис. И ето, че виждате, че играем Clash Royale. Не знам какво стана и изведнъж почнах да игра, почнах да снимам клипа. Имах една победа, так му атакувах един. Нали, пускам да игра. Так му да ме бие. Колата ми беше на 20 и ми пусна Биг Пека, беше плътно до колата ми. Так му да ме удари и телефона ми взе, че се рестартира. И не ме е победил, като гледаме и корон не ми е взел. И да, бях победил един. Докато се всичко се прецака. Кати. Също Кати ще играем. Ай, напускаме бързо нещицата, бе. Така няма да се разбираме, Катари, но... Тази вещица, тази лоша Катерина. Лоша Катерина. Добре. Ако не спре да ми лаги. И пак нямам Wi-Fi. Хайде пусни го една така. Не. Това ще е рискована битка. Лоша битка. Не, заби ми. Хора, ще спра клипа докато... Добре, хора, вече ми е забило толкова. И пак не сме. Добре, много ми забива. Какъв е проблема? Oh no. Really, bro? No. Нямам никаква идея от всяка има атакувата, разбираш ли? Никаква идея какво да правя. Тя кола ме на много малко. Пък гледай неговите две коли. Това ще е лоша битка. Лошо. Сега е време за атака. Освен ако не позабива още малко. Уич. Айде, на колко малко е колата му е. Айде. Дай ми още бавно време. Дадеш ли ще ми даде? Много ясно. Там. Такова. Айде, удари ли го? Удари го. Взех го. Айде. Това беше супер напрегната битка. Но напрегната битка беше това, хора, направо. Сега спочих. Колко такова ми иска за следващата арена? Още малко иска. Искам да имам тоя легендарната карта Гравеард или кой там, не мога го прочита даже. Пак го искам. Ice Wizard, ледения магиосник. Искам и огледалото искам. Събирам толкова пари. Аз от този магазин, впрочем, скупих, какво си купих? Принца. Там си го купих принца. Космос. Се сменя дека. Как не може. Ето че е на бъхтан с такива.
Ще махна малката пека. Ще сложа нещо слабичко. Кое би повече? Значи... Опа. Задължително това. Добре, ай си те ще остана. И сега ще чакаме... Ще чакам, защото спирам клипа, докато не дойде следващия. Той дойде, да. Так му да кажа, че ще спирам клипа и той дойде. Моята пека сега ще виж кота. Само пеката ми да удари и пеката ми и това. Всичко ми удари. Ноуп. Тук не си познал. Ноуп. Той пък тусна 6 лева в гарняра. Шит. Това е шит. Още малко му дай. Дай му жига, още малко жига му дай. А така, дай му жига. Ех. Нищо. Арчер ще го бия този. Ма кой ще уби ледерагито от... Опа, тъж да го пусна на другата страна. И много съм тъп. Нищо. Не, вземи колата, няма смисъл. Просто... Как да му взема това? Нарочно пускам принца от тази страна. Айде, лаги. Забивай там. Мощно забиване, човек. Как се знаеш, че... Няма как да не пуснеш човек за пеката. Или по колко да имаш му би пеката. Взимам го, трябва да го взема поне. Поне съм сигурен, че ще го взема. Няма как. А така, айде. Добре. Успя направо. Значи това беше доста напрегната битка, да разбираш, навсякъде ми пуска чудовища, аз сега чужа, на къде да пускам нова игра. И... Имам 7 още рекордните ми теят. Господи. Шит карти ми се паднаха. Никакви декора правя. Знам, че не е редно да пускам пеката, просто искам да видя как ще реагира. Само това ли? Ясно. Шите.
Рокет. Оф, барбарани. Да. Барбарани. Ах! Господи, твое это. Раева, убейте го. Така го мразя този свеч. И сега, ако не те убиема. Знам, че не трябваше да пускам пеката. Искам... Вече ги мразя барбараните. Сега да загубя тази игра, човек много ще садна. Ма той си има... Пази само като... Първо не мога да се доближа. Разбираш ли. Не, тук не си познал. Не. No. Не, няма смисъл. Не. Шит, направо ужас. Нямам думи просто, хора. Това беше ужасна загуба. Това пък уж си изиграх карти правилно. Пък умрях. Значи 100 дек не ме убива. Ще правим с това. Добре, хора, мисля това да е всичко този клип. Харесайте този клип, ако искате още такива. Абонирайте се за моя канал и до след. Бъба.